Много се радвам, че така залата се понапълни сутринта. Малко ние, понеже по-рано дойдохме, такива, викаме, хората са отвикнали да ходят по събития, но вече се радвам да видя пълна зала. Нашият следващ лектор, Радомир Ангелов, Радо, за мен е известен като Адаша. Той ще има най-трудната задача, защото това е последната лекция преди обяда и знаем, че всички искат да налетят на сандвичите. И още съвсем малко време остава. Какво така да кажа за него? Той има широк опит от разпъване на кабели, администриране на интернет доставчици, работа с PHP и MySQL, така различни неща в IT сферата. И да перефразирам един разговор, който беше преди малко в коридора, и реши да се пренасочи от IT към IoT. И ще ни разкаже днес за IoT в индустрията и какви open source неща се ползват в подобни платформи. Заповядай. Здравейте всички, благодаря за представянето, Радо. Последните 7-8 години се занимавам с IT, работя в сферата. Последните две, впрочем, съм в IoT бранша. Искам просто да споделя малко опит и да ви разкажа за разни open source технологии, които биват използвани в IoT и в частност в IoT платформите. Аз работя за една компания, която разработва такава IoT платформа. Това ми е аджендата на бързо. Първо ще видим какво точно е IoT, как го разбираме. Малко примери за IoT в бита. Една страничка с IoT хардвер за ентусиастите, които биха работили по такива проекти. IoT в индустрията, ще дадем малко примери. Комуникационни протоколи. Също и ще покажа една примерна архитектура за IoT платформа. Ще ви разкажа за някои от опитърс технологиите, които се използват в една такава компания за направата на един такъв софтуер и за поддръжката му съответно. Малко статистика за компаниите, разработващи IoT платформи. И естествено, ако остане време, бих искал да направя едно малко демо. Ако не, просто ще дам референция. Така, първо, какво е IoT и как го разбираме? IoT на практика е мостът между физическият и дигиталния свят. И в какво може да бъде изразен той? Той може, аз в презентацията ми го разглеждам като две отделни части. Физическия свят и дигиталния свят. Та в физическия свят може да имаме разни аналогови източници на данни от типа на температура, позиция, акустика, звук и какво ли още не. На картинката надявам се, че се виждат. И стигаме до дигиталния свят, където искаме да виждаме всичко под формата на разни статистики, графики, цифрички в общи линии на компютър. Така, няколко примера за IoT в бита. Всички знаете, даже в джобовете си имате IoT устройства. Смарт часовник, телефон, камера, всичкото това може да е IoT устройство и много други примери. Както казах във въведението, няколко примера, и тук е момента да благодаря на Радо за корекцията, която ми направи, като ревюирахме презентацията. Да се извиня първо на хората, които разбират от микроконтролери, понеже може да имам някаква грешка, не съм сигурен, но все пак. Това са устройства, с които може да се изпълни такъв тип проект. Тези, които са долу, са наистина на втория ред, които са, те са наистина open source и там е тънката разлика, че микроконтролерите, които ползват въпросните устройства,
С публикувани схеми и с аутотворен характер също. IoT в индустрията. Тук става малко по-сложно и интересно. Какви могат да бъдат приложенията. Картинката, която съм сложил тук, също е много интересна. Тя показва четирите индустриални революции, през които минава човечеството. Първата виждате изобретяването на парната машина, механизацията на производството, втората е внедряването на електрическата енергия в него и поточните линии, третата е роботизирането и четвъртата е тази, в която навлизаме сега. И в нея място има IoT, т.е. отдалечено управление, мониторинг и прочие на системите, производствените системи. Така, примери за IoT в индустрията съм ви приготвил няколко. Може да имаме производство на продукт, където, съжалявам, малък ми е шрифта, където, например, можем да отчитаме произведените единици, да измерваме производствения капацитет и евентуално да проверяваме продукцията за брак, т.е. за негодни изделия. Друг пример е в хранителната индустрия, примерно може да имаме IoT система, която настройва самата машина или да, тя да се самонастройва. Също може да променя грамажа на даденото изделие. Пример мога да дам. Имате една поточна линия, произвеждат се кофички кисело мляко и грамажа, ако ви е 300 грама, примерно, когато приключи партидата, грамажа може да се смени сам на 500 грама, съответно да се сменят кофичките, брандирането и така нататък. Така, друг пример, който съм дал е при механичната обработка на метали. Ако вземем предвид един цех с цепело машини, да кажем, там можем да проверяваме за износен или затъпен прибор. Примерно в цепело струк имаме ножове. Там ако се счупи ножа, може да IoT устройство да сигнализира за това, съответно да спре машината или нещо от типа. Може да ни извести за приключила операция или за изпълнена партида. Логистиката също е много интересен пример. Примерно, ако имаме предприятие, управляващо 1000 товарни автомобила, естествено собственика на компанията би искал да може да ги проследява, да организира добре транспорта. И така, там може да се проследява посредством IoT устройство, къде се намира в текущия момент камиона. Също в складовете, всички сте гледали клипчето как Амазон си организират складовете, примерно, много интересно. Това са примерите, които бих дал за IoT в индустрията. И сега бих искал да ви поговоря малко за комуникационните протоколи, които всъщност са въпросния мост между физическия свят и дигиталния свят. Ще започна в хронологичен ред, като ще започна от по-старите и със Адаше, като ревюрахме презентацията, решихме да ги наречем първите два при IoT, понеже по тяхно време още интернет не е така популярен и тези системи не са пригодени добре да работят добре в интернет среда. Първият пример е Modbus протокола. Той е създаден от компанията Modicon през 79-та година на миналия век. В днешно време е Schneider Electric. Та на картинката горе се вижда примерна топология на мрежа, която използва въпросния протокол. В топологията има от така наречените програмируем логически контролер. Виждат се устройствата, които могат да бъдат управлявани или мониторствани. Интересно за протокола е, че той в различните си версии използва различните интерфейси за връзка, като RS-232, RS-485 и Ethernet, един от последните версии използват. Така, за съжаление, нивото на сигурност при този тип мрежа
е ниско и те обикновено работят в изолирана среда, без интернет. Понеже на картинката в дясно може да видите, мрежата представлява една такава шина, данните по нея пътуват в некриптиран вид и могат лесно да бъдат преслушани. Така, този доста интересен протокол, OPC също, през 90-те години на миналия век, този протокол е сравнително затворен и е монополизиран от Microsoft. Те тогава са един от лидерите на индустриалния пазар. Но за щастие през 2012 година излиза въпросната надстройка на протокол OPC UA, която го отваря. Тоест, не е нужно да се използва Microsoftската технология, за да се ползва стандарта, комуникационния стандарт. Така е един от по-модерните MQTT. Той е протокол, създаден за комуникация между машини. На картинката не знам дали се вижда. Най-грубо показва как работи протокола. В средата имаме MQTT брокер, който играе ролята на сървър. И от двете страни имаме устройства, които говорят помежду си. Протокол е създаден като затворен протокол от IBM през 99-та година на миналия век. Целта му тогава е да свързва сензорите в газовата и петролната индустрия и посредством сателит да изпраща информацията. Тоест, идеята му е да прави малка консумация и да консумира малко енергия. Да прави малък трафик и да консумира малко енергия. През 2014, както виждате, протокола се отваря и той е съблюдаван от организацията, наречена Oasis. Не знам дали се вижда, Oasis Open.org е сайта на организацията. Работи на приложно ниво, подобно на HTTP. Както казах, с тази разлика, че идеята му е да пести ресурси. Ако тази работа я дадем на HTTP, примерно, тя ще изразходи много повече ресурси от към трафик и съответно консумирана енергия. Така, лек протокол, използва малко енергия, както казахме, създава устойчиви връзки, има интегрирана в стандарта Quality of Service. Така. Друго интересно за него е, че има много виртуални симулатори, както за брокера, така и за устройства. Тоест може да си симулирате една такава мрежа изцяло с open source продукти. Има няколко референции съм сложил, не знам дали се виждат. Ако не, ще изпратя на Дигъра презентацията и се надявам той да я качи някъде. Така, следващия протокол, за който искам да ви разкажа, е LoRa/LoRaWAN. Съществена разлика между двете е, че LoRa е физическия стандарт, докато LoRaWAN е комуникационния стандарт. LoRa сам по себе си не е отворен протокол, т.е. той е патентован от компанията Semtech през 2014 година, 2013, прощавайте. Но в самия патент е публикувано как точно работи LoRa. През 2015 година се създава така наречения LoRa Alliance, който се грижи за LoRaWAN. И съответно там стандарта вече е отворен. Един интересен факт. Първо, как работи LoRa? LoRa е протокол, който има за цел да пести също много енергия. И идеята му е да изпраща много малък обем от данни. Нарича се чуроликане, т.е. не вземаме частотния ресурс през цялото време, а само за кратък момент от времето, докато изпратим
на дадения пакет. Интересен факт, който искам да ви разкажа, най-дългата връзка, осъществена посредством LoRa протокола, в град Вроклав в Полша издигат един балон, хелиев балон на височина 38 км, това е първия рекорд, счупен е няколко пъти вече. Издигат един балон на височина 40 км приблизително и осъществяват връзка до Германия град, Остервалд е града и разстоянието е 702 км, много интересно. И може би в чест на първия рекорд, в последствие създават една блокчейн валута, криптовалута, наречена Helium. Мога да ви я покажа набързо. Добре, не го виждам добре, ще го оставя може би това за демото на края, ако имаме време. Идеята в общи линии е подобна на копаенето. Просто си монтирате една антена някъде на покрива и тя лъчи, трафика минава през вас, LoRa трафика минава през вас и съответно по този начин може да копаете крипто. Криптото е наречено Helium. И най-вероятно е в чест на въпросния счупен рекорд. Откъм сигурност и надежност протокола не е много добър, понеже използва от свободния частотен ресурс, свободния за ползване. Т.е. нямате нужда от някакъв лиценз, за да излъчвате на въпросните частоти. И съответно ефира може да бъде зашумен и някой да ви пречи. Не знам колко е така при положение, че не се оплътнява ресурса. Така също много виртуални симулатори има из интернет за LoRa. И другия интересен е NB-IoT. Той е на практика отговорът на мобилната индустрия на LoRa протокола. Тоест мобилната индустрия стандартизира подобно решение, което е наречено NB-IoT. Разработва се от 3GPP организацията. Разработването стартира през 2014 година, след като започват, след като публикуват LoRa. Стандартът е отворен на NB-IoT също, т.е. не зависи от производителите и от мобилните оператори. Сигурността е една идея по-добра, понеже частотните ресурси, които се използват там, са лицензирани, т.е. платени и не всеки има право да лъчи в тях. Следващия протокол е Light M2M протокола. Той е създаден от организацията Open Mobile Alliance през 2017 година, сравнително нов. Подобно на MQTT има за цел да осигурява комуникацията между устройствата. Поддържа LPWAN и LoRaWAN като транспортен механизъм. Спецификациите са свободно достъпни. Съответно протоколът е много отворен. И основната му идея е да управлява самите устройства, както се вижда на картинката. Впрочем, не знам дали се вижда. Така, има много добри виртуални симулатори, публикувани в интернет, които също са отворени. Leshan е единия, от които аз ползвам. Симулатор за устройства. Има симулатори за сървъри. В общи линии може да се експериментира много. И примерната архитектура за IoT, както казах по-рано. Значи на първото ниво бялото приличащо на облаче. Значи там са източници на информация, на аналоговите източници, както ги наричам. На второто ниво са сензорите, датчиците, т.е. там, където събираме въпросната информация. На третото ниво са комуникационните протоколи, за които разказах. Може да имаме ниво на предварителна обработка, понеже данните, които събираме, са
да кажем, в суров вид, може да имаме нужда да ги обработим по някакъв начин, преди те да стигнат в клауда до сървърите. И последното ниво е самия облак, съответно дигиталния свят. Така, и в следващите няколко слайда искам да ви разкажа за технологии, които се използват в изработката, разработката на подобен тип платформи. Така, Linux няма изобщо да коментирам, знаете. MongoDB, въпросът е на избор между релационна или нерелационна база данни. Оказва се, че в хоризонтално скалиране, може би NoSQL базите данни са все още по-добри от SQL базите данни. Затова се предпочита Mongo в случая. Тук съм дал няколко примера с какво Mongo и нерелационните бази данни са по-добри от релационните. Идеята там е да има по-голяма гъвкавост и скалируемост, понеже една такава платформа може да съхранява информация за хиляди, милиони или милиарди дори устройства. Docker, Kubernetes и Helm също. Docker е инструмент за контейнеризация. Идеята му е да изолира ресурсите на софтуерно ниво. Kubernetes е Docker оркестратор. Неговата идея е да управлява Docker контейнерите, най-грубо казано. Спомага мащабирането също на един такъв проект. И Helm помага да се дефинират и инсталират приложения на Kubernetes. Така, използват се също инструменти за автоматизиран деплой или така наречените Configuration Management системи. Една от тях е Ansible. Положителното при нея е, че няма нужда да се инсталира клиент на всеки сървър, на който искаме да направим някаква промяна. Тоест, ако деплойваме на 100 сървъра, трябва само да имаме SSH връзка до него. Няма нужда на всички 100 сървъра предварително да сме инсталирали така наречения клиент. Друга подобна е Chef. Недостатъкът при нея спрямо Ansible е, че трябва да имаме инсталиран клиент предварително. И Terraform като инфраструктура за e-code инструмент. Идеята му е да систематизира конфигурациите на облачните ресурси, т.е. всичко, което имате конфигурирано на даден облак, може да бъде репрезентирано като код. Работи с големите облачни доставчици като Azure, AWS, Google Cloud. Други технологии са скриптови езици като Bash, Python и Ruby. Те са програмни езици от високо ниво. Използват се много в системната администрация. За мониторинг се използват инструменти като ElasticStack, Grafana и Async. Така, компаниите, разработващи IoT платформи, и малко статистика. Може да видите, аз работя в тази четвъртата, подчертаната. Та, на картинката се вижда как от 2015 до 2019 година броя на компаниите, разработващи такъв тип платформи, се увеличава 2,4 пъти. И след 2019 намаля малко, според мен не толкова защото намалява търсенето, а повече защото едни компании изкупуват други, което е практика, нали, в този свят. Как съм с времето? Имам ли време за демо? Колко? Не знам колко сте главни. Добре. Ами, подготвил съм ви демо на две такива платформи. Едната е open source, нарича се ThingsBoard, а другата е тази, която аз поддържам, най-грубо казано. Тя също е open source базирана, но сама по себе си не е open source. Има free trial, може да се види. Та, сега ще опитам да направя едно кратко демо.
по-лесно ще стане с интернет, май. Добре. Ще пробвам първо с моя май стана. Най-грубо казано, бърз прочит, така изглежда една платформа за управление на IoT ресурси или устройства. Може да има много и различни фичъри. Да видим имат ли някакъв дашборд. Честно казвам, с тази не съм много запознат и не знам дали ще мога да ви намеря нещо интересно. Та, направо ще премина на другата. Вие може да си я разгледате тази, има свободно демо. Тази е платформата, по която аз работя и поддържам. Съответно, тук ще се опитам да регистрирам едно устройство и да ви покажа как могат да се визуализират данните от него в облака. Така, отивам на устройства, регистрация на устройства. Сега ще се опитам да регистрирам едно устройство. Приложението се нарича Sensor App, между другото, ако на някой му е интересно. Може да се тества безплатно, не е open source, пак казвам, но тази платформа е базирана на open source продукти, което също е интересно. Така, Device ID. Успях да го свържа. И сега ако отида на устройството, може би ще го намеря някъде тук. Ето. И това, което се вижда, е така наречения дашборд на самото устройство. Тук разни измервания можем да видим, натрупване на разни данни, акселерометър, примерно, и сега ако размърдам телефона малко по-бързо, би трябвало графиката да се промени. И тук я виждам подобна графика тук, между другото. И сега ако го размърдам малко по-бързо, може би графиката ще се промени, поне при мен се промени. Включен ли е реалтайма тук, че не виждам. Има жироскоп, има компас, може да се следи микрофона дали работи. Проба. Ето, виждате как имаме пик тук, като казах нещо на микрофона. Ето и тук се видя как се променя графиката. Ето. Еми, в общи линии това беше моята презентация. Ако имате въпроси, ще опитам да отговоря. Добре, очакваме въпроси.
Или никой не смее да зададе въпрос, да не бъде линчуван от останалите, че ги забавя до сандвичите. Да, мерси за презентацията. Това, което иска да попитам, понеже главно беше фокусирана върху клауд услуги, нали, софтуери, има ли някакви такива примери като self-hosted? Тоест, имаше една случка покрай Amazon, когато им бяха паднали сървърите и много такива устройства спряха да работят, нали, точно защото някаква клауд услуга нещо не е паднала. И въпросът ми е, нали, има и така нататък. Дали има някакви удобни софтуери, които да за подобна цел, за събиране на данни, за контрол на устройства и така? Говорим за IoT като цяло, нали? Т.е. за IoT платформа говорим. Да, която може би в случая по-скоро за смарт къщи, нали, по-скоро за бита, нали? Да, ами този ThingsBoard, който показах, със сигурност може да бъде self-hosted. А и тези, които са платени от типа на платформата, която показах, също могат да бъдат self-hosted. Там е въпрос на какъв план би си избрал човека, нали? В общи линии има други примери, в момента не мога да дам, но съм сигурен, че имам колеги, които използват такъв тип платформи. Ако ти е интересно, можеш да се разменим контакти и в последствие да ти дам някакви примери конкретни. Има ли други въпроси? Добре, всички сме гладни. Ако няма, аплодисменти и съседната стая.